Здравейте, хора! Ама естествено, че и този скъсан кондом ще изкочи от някъде. Искам да ви кажа, че не сте чували за естетика. Здравейте, хора! Ама естествено, че и този скъсан кондом ще изкочи от някъде. Искам да ви кажа, че не сте чували за естетика. Застреляй се, ратататататататата! Иване, ще ме застреляш ли? Има някъде ще отговоря с Oh yes, come on baby! Da princesa, pra 17, por do manda, mano, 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 dale.